Проектът Twin for Eco на Стопанския факултет на Софийския университет подкрепя научните изследвания в устойчивата енергийна икономика и иновациите. Целта на проекта е повишаването на научните постижения и видимостта на факултета в отговор на европейските и регионални нужди в областта на енергетиката и устойчивостта. Twin for Eco се изпълнява съвместно с 4 водещи институции от Европейския съюз: Кьолнски университет, Германия, Грьонинген, Нидерландия, Виенски технически университет и Дъблински технически университет. Дейностите включват съвместно разработване на научни стратегии, трансфер на знания, обмен на добри практики и съвместни изследвания. Финансирането покрива 3 дейности: подготовка на научни статии до 500 евро, участие в международни конференции с научни доклади до 1500 евро и краткосрочна мобилност до партньорски университети до 3500 евро. Кандидатстването е отворено до средата на 2026 година за студенти, докторанти, изследователи и преподаватели от Стопанския факултет. Научете повече на сайта на проекта, изписан на екрана. Включете се в проекта Twin for Eco в подкрепа на научните постижения и устойчивото бъдеще.